Няма да си крия вече. Няма да бягам. С цялото си мъжко достоинство заставам пред вас и ви казвам истината. Скъсан съм. Празна ми е кесията. Евреите бягат от мен. Дъното бе ударено, вече дълбая под него. И затова днес ще ви дам топ 3 причини защо да ме подкрепите финансово. Номер 1. Мисля, че всички сме наясно колко е сериозен проблемът с инфлацията в световен мащаб. Долара се разпада, парите губят своята стойност и край на света е съвсем скоро. И аналогията тук е следната. Вие, ако имате, нека кажем, стар телевизор, който знаете, че съвсем скоро няма да работи, бихте ли го задържали? Парите с какво са по-различни? Благодаря за вниманието, Революта в описанието. Номер 2. За да подкрепим младежта в България. Всички сме наясно с демографската криза в страната ни. Населението ни се стопява и шансът нашата велика държава да изчезне завинаги се увеличава с всеки изминал ден. И тук идва и неизбежния въпрос. Вие какво бихте направили за България? Револютът е в описанието. Номер 3. Вярвам в равенството между половете. Защо го казвам? Така, наскоро бях в един софийски бар. И момичето на бара беше много красиво. Поръчах бира, която струваше 7 лева. И директно, понеже е cash only, давам 10 лева. При което получавам отговор, съжалявам, нямам да ти върна. И някак си, да, задръж ги, ти си красиво момиче, заслужаваш ги. Том нямаш да ми върнеш. Аз също нямам да ви върна. Но за красив мъж, правим ли същите изключения? Като заключение, ако някой има интерес от следните услуги: видеообработка на снимки, обложки, визуализатор, битове, помощ с английски, да напише "инвестирам" в коментарите. Пратете този клип на някой беден ваш приятел. Това беше всичко от мен.